Решението е знаково. Знаково е, защото за първи път Съда на Европейския съюз успява да се изкаже по повод на децата на еднополовите родители по този ясен и категоричен начин. Факта на това, че децата имат родителите един и същи пол, трябва да бъде признат. Не само това, децата трябва да бъдат снабдени с документи за самоличност. В случая на бебе Сара, тя трябва да получи поне паспорт, в основа на който да може да упражнява правото си на свободно придвижване в Европа, а също така правото си да се завърне и да живее в България, ако нейните родители решат това. Делото също така е изключително важно за цяла Европа, защото в Европейския съюз живеят много деца, между 100 и 150 хиляди деца, които имат еднополови родители. Не всички държави обаче в Европейския съюз имат законодателство, което признават еднополовите бракове или деца с родители от един и същи пол. И това създава една невъзможност на децата, особено, да упражняват правото си на свободно придвижване и да могат родителите им да избират свободно и спокойно къде да живеят. Затова решението има голям отзвук и в Европа, не само у нас. Надяваме се след това решение административния съд в София да поднови производството, бързо да може да приложи решението на съда, такава е процедурата, защото трябва да бъде приложено тук, и да издаде решение, в което да задължи администрацията да издаде паспорт на детето. Бебе Сара е вече на 2 години. От 2 години нейните родители са в това производство да издадат някакъв акт за раждане, някакъв документ за самоличност, за да може тя да упражнява правата си. Но това не е единичен случай въобще за България. Нашата организация Лъгбата и действие, която предоставя правна помощ на майките на бебе Сара, има множество запитвания, особено на българи, които живеят в чужбина, които дали са отишли да работят, дали просто са установили живота си в Европа, най-вече, не само в Европа, които решават в един момент да потърсят българско гражданство за децата си или да се завърнат да живеят в България. Те са изправени пред изключително трудност, тъй като администрацията не знае как да работи с тези случаи. Не само, че не знае, за съжаление все още не се и опитва да ги отработи, по-скоро се опитва така, като един параш картоф отстрани. Предаваме си парещия картоф, не е работа на никой. Децата обаче, както еднополовите семейства, така и децата в еднополовите семейства съществуват. И чудесно е, че съда успя да постави тази минимум рамка, че гражданство и документи и основни права на деца, на еднополови родители не могат да бъдат отказвани. И също така съда повтори нещо, което е ясно, но повтори, че еднополовите партньори, които са станали съпрузи, сключвайки брак, така и децата им създават семейни връзки помежду си, имат право да се ползват от института на наследяване в случай на смърт. Това е изключително важно, защото в подобен случай, в противен случай, както еднополовите партньори, които имат сключен брак, така и техните деца са лишени от друга възможност, а именно от това да ползват семейните си връзки и правото си на наследство в случай на смърт на някой от родителите.